Приятели, набързо искам да ви покажа хотела, когато няма много хора. Сега е залез. Отиваме да ви покажа и залеза. Вижте хотела. Това е басейна. Те са няколко басейна помежду другото. Ето го и целият хотел. Започва от там. Тук има друго крило. Следващо огромен. Всичко е безплатно. Навсякъде всичко е... Идваш, пиеш, ядеш, забавляваш се. Тук има снимки, ги изваждат, снимат хората на залез. Или както ги хванат. Басейнът е огромен, има постоянно някакви забавления. Горе има парзалки. Evo човека с фотоапарата отива да снима. Merhaba arkadaş, nasılsın? İyiyim, sen nasılsın? Ben de mi abi? Bir aile fotoğrafı çektim. Haydi. Zalezgiller. Sanki de evet. Sunset. That's sunset. Yes. Oh. Вижте за какво става въпрос, приятели. Тук има сумати, че дъри, който иска да сяда. Тук може другото правят сватби. И много така жени идват да се снимат и да се филмират, че са още млади, като ето тази кака. Филмира се, че още е млада, ще става булка. Тук има мини-голф. Това там е мини-голф. А вижте залеза. Се правят парти, сватби, събавляват се хората. Наистина е много красиво, приятели. Ето тук има още един ресторант. Този ресторант е към хотела. Ресторанта се нарича Sunset. Предположете защо се нарича така. Ето тук хората идват да се снимат. Вижте, морето е уникално. Доста така голями вълни има в момента. Тук е място, където идват всички да се снимат. Ето го хотела там. За какво става въпрос? Красота и спасителя е тук. Вижте, тези хора са застанали като двама младежи. Наистина е много яко. Наистина е много яко. Тук правят готини снимки. Застават. Сега ние ще си направим някакви снимки, приятели. Направо е супер.